храм Свети Седмочисленици, както и други храмове в нашия град, съхранява мощите на някои светии на православната църква. Ние имаме малки частици от мощите на свети Климент Охридски, на свети Гораст и на свети Харалампи. Преди доста време, да кажем приблизително 25 години, в храма имаше от мощите на свети Климент под лакетната част, но изчезна при неизяснени обстоятелства. И след това отец Димитър Калев, който тогава беше председател на храма, успя да измоли една малка частица от мощите на свети Климент, която сега е изложена тук в това саркофадже за поклонение. Малка е частицата и от мощите на свети Горас, и отдавна е в нашия храм. Пак отец Димитър Калев я е открил. Котрето от мощите на свети Харалампи беше предоставено в храма преди 15 години от една жена, която се е снабдила с него от монах, който тогава е обитавал някой от пловдивските манастири и е намерил тази частица от мощите буквално изхвърлена на буклук, увита в хартия, където можело да се прочете частично, че това е котрето от мощите на свети Харалампи. И така сме ги събрали тези светини в нашия храм. През цялото време са изложени за поклонение в специално изготвен художествено в дърворезба саркофаг. И ние сме честити, че имаме тези светини в храма, посветен на светите седмочисленици. Казахме малка част на свети Климент Охридски, частица от мощите на свети Гораст, които са едни от сонна на светите седмочисленици. Това е така, в няколко думи, е историята на мощите, които притежава нашия храм. Мощите, разбира се, не са магически. Не трябва да се заблуждаваме. Това са частици от нетленните мощи на просияли в святост люде. И зависи от това, вярата, с която ние пристъпваме към тях, за да ги молим като посредници
и наши ходатели пред престола на Всевишния, когато тази вяра е силна, когато надеждата ни е крепка, тогава и мощите стават чудотворни. Когато ги разглеждаме само така от любопитство, от интерес някакъв, поне са изложени, тогава не може да се надяваме на чудеса. Така е с всички мощи навсякъде по света. Вярата е тази, която прави чудото. Чрез тези угодници Божии, молитвите на които са силни пред Бога и на които молитви ние може да разчитаме като християни.